Тук съм да ви разкажа малко за себе си. Казвам се Тони Ранков, роден съм в Холандия, след което на 2 години семестра да живея в България. Тук завършвам детска градина, след което се места в Германия да живея за 2-3 месеца, след това отиваме да живеем в Швейцария, в Зюрих, където съм учил от 1 до 3 клас. И след това отидохме да живеем в Сингапур, където учих от 3 до 6 клас. Беше ми малко странно на такава рана и крехка възраст да се меся толкова много и често, поради причината, че не можех да установя едно приятелство. Единствено дете съм, нямах чак толкова много приятели тогава и ми беше странно, но би казал, че това ми изгради като характер и ми помогна, защото видях различни култури, различни религии, срещнах се с тях, с различни хора, индийци, китайци, швейцарци, немци, всякакви. Като завърших в Сингапур 6 клас, върнахме се да живеем в България, което се пада 2018 година. И като се върнах, отидох да уча в англо-американското училище, където учих 2 години. И в 9 клас присъединих да се преместя в Американо-английската академия в Лозен, където всъщност завърших образованието, след което прецених да остана в България да уча и записах в ВУЗФ финанси и международен бизнес. Бих казал, че тези неща и толкова много пътуване и месене като малък ми харесаха, обаче на такъв етап в живота ми вече искам да си живея в България и да не се местя чак толкова много, да се каже. Освен това, да ви кажа какво съм тренирал като малък, поради причината, че още от малък съм много спортно дете, имам винаги постоянно енергия и съм тренирал почти всичко, което може да се сетите. Футбол като цяло тренирах доста сериозно в Швейцария и Сингапур. В Сингапур даже тренирах в школата на Барселона. Изпратиха ме да играя известно време в Барселона на лагер, в самата школа на Барселона Ла Масия, след което пак продължих да играя футбол в Сингапур, но когато се върнах в България, се отказах поради причината, че нивото на футбол в България беше много несериозно и слабо. И последните няколко години тренирам бойни спортове, бойно самбо, ММА, муай-тай, кикбокс, бокс, всички тези спортове съм тренирал, но сега вече ходя веднъж 2 пъти месечно, колкото поддържам някаква форма, поради причината, че вече мисля, че съм на такова ниво, където не се нуждая да ходя всяка седмица и да ме бият по главата. И да губя мозъчни клетки. За какво? За нищо. Нито мисля да стана професионален боец, нито нищо. Право така да се отпусна и като хоби.